Къде си бе, тати? Най-високото място в Цюрих. В Цюрих. И това е Айфеловата кула в Париж. Тя е такава висока. В Париж казах, да, е? В Париж, да. Си ние се качваме нагоре. Давай, бе. Що бе? Не. Те е страх случайно. Давай. Още малко има, още 100 метра. Чакай. Няма да стой, бе. Лапка, лайла. Няма да зади лапки, лайла. Няма да се качвам с тебе никога. Ела насам. Ела насам, Вангели. Ела тука. Давай, ами давай, качвай се. Батко ти е пъзлю. Ей, пъзлю! Къде отиваш? Ние се качваме с сама, ти се връщаш. Ела тука. Ела бързо тука. Ела тука. Няма да падеш. Ади, пъзлю, ела тука горе, бе. Да, ние се качахме най-високо, той не може. Ууу, Анче, много красиво тук. Виж тук планината. Целият Цюрик се виждаш. Ти го дръж малко, Анче, ти го дръж. Ууу! Аз не падам! Айди, браво, Ник, браво, моето момченце. Ти си най-смилото момченце. Гледай, нагоре гледай, не и надолу, само нагоре гледай. Давай, нагоре и настрани, виж какво красиво. Давай. Виж, натам, гледай, виж колко. Виждаш ли? Натам гледай. Давай. Айде, Анджелинки. И много готино, а? Да. Ето, точно така. Давай, качи се нагоре. Още малко да не стигне батерията. Още малко, за да може да не стигне батерията. Баскет! Да. Там горе. Там долу. Ууу, много готино, бе, Ник. Давай, моето момченце. Вие се скачихте на най-стръмното място в Цюрих. Вижда се всичко тук. Всичко. А, в Цюрих, да. Давай да ми стигне батерията, качи се по-бързо, за да стигне батерията, защото може да падне всеки момент. Давай, още малко, че няма много. Давай. Давай, браво. Браво. Няма да гледаш надолу, бе, нагоре гледай само. Като погледнеш надолу, ти е страшничко. Обаче, като се качиш нагоре, е много хубаво. Видиш ли, качихме се горе. Леле, ние сме милиардери, щом се качихме догоре. Много. Ние сме богове. Да. Ние сме боговете, наравно с боговете. Да. Давай. Браво, моите дечица. Тук живеят боговете. Лана сам. Лана сам, тука. Да ви стигах е венни груп. Да не ти падне това. Я да се радвам да видим. Вау, много красиво. Да, долу. Ей, там ще слезем. Виждаш ли пътеката? Да. Оттам ще слезем. Ела насам бързо. Ела да видим нещо. Къде? Много красиво тук, бе. Гледам тика! Да, с бинокъла, ела. Ела. Гледам тика, пускам я. Да, бе.